Приятелите на Brawl Stars, част 2. Сега, ако ти намерите тук, приятели, виждаме доста геймоди, а едни от най-класическите са Showdown. А пък най-про Showdown е именно Soul Showdown. Ако сте печелили победа, да, вече клоните леко към пора на Soul Showdown. Ако, приятели, ви не се намервам. Ако сте купували нещо от ето тук, ето този като шоп, приятели, това значи, че имате още една точка за да сте про. Сега, ако не сте харчили пари за Brawl Stars, това значи, че още повече клоните към прота, защото не ви трябва да си купувате джемове и такива работи. А пък сега да ви покажем някои неща в игра на Brawl Stars. Айде да започваме. Добре, да намерим играта. Ако атакувате директно, това значи, че имате още една точка за това да сте прота. Даже и аз да умирам тук. Също така, пишете в коментарите накрая колко точки за това да сте прота сте взели. Вкарахме гол. Докато ви обяснявам, ако са държали топката поне 10 пъти от началото, когато сте играли Brawl Stars в тези футболните модове, всъщност това значи, че имате още една про точка. Ако приятели ползвате чатът или по-скоро те можете и взимате още една проточка. Защото повечето проти това в принцип да го правят. А също така по принцип това е начин, по който да разбереш човека не е бот, а истински. Защото ботовете не могат да изчерпят в чата. Ако се криете в храстите, през цялото време сте ботове. По-добре тръгвайте директно да атакувате. Ще ви качи сте боти. И ще ви намерят в храстите. И сте десо. И губите играта. И се махат кулата. И си бот. Хайде, продължаваме. Ако имате поне 2 акаунта, значи сте прота, което значи, че имате доста опит на играта и от много време сте я играли. Да направите тези 2 акаунта и да имате поне 100 купи, ще трябва доста време. Всъщност. Добре, айде 200, поне 200 купи. Аз имам всъщност 2 акаунта, но имам даже повече от 2, но имам предишни, които съм се ги стрил. Не играх в тях, защото за доста време по едно време бях
спрял да игра Brawl Stars. Всички пишете в коментарите между какви други видеа искате да снимам на Brawl Stars или изобщо какви видеа искате да снимам. Защото има доста яки идеи за видеа на Brawl Stars, принципно. Които правят, така че... Приятели дойдоха ни гости в който трябва да отида в спалната да се премествам. Снимам тук Brawl Stars клип. Второ видео на Brawl Stars, което снимам. И вече трясем. Трябва местим сетъпа. Сега... Ако в Soul Showdown използвате кутийките, значи сте в прота. Защото всъщност по този начин реално сте готови да също така да рисковате, обаче това те подготвя реално. И така ти е по-лесно и това протата принципно го правят. Exit. Иска да ви покажа как по-точно. Ето. Това е последното про нещо, което ще ви покажа. Като го направя, пишете в коментарите колко точки сте взели. Колко неща и вие сте ги правили или ги правите в играта. Айде, влизаме в Soul Showdown. Също така. Не знам дали сега ще направя виктори. Не знам дали ще направя виктори, между другото. Но се притеснявам се. Но скепим, защото не знам какво ще правя. Ще пробвам да направя виктори, айде. Пробвам да направя виктори. Оп. Знам го това. Бата, ако умра, гадното на това е, че като умра... Бум! Кебум! Слаб интернет! Бум! Добре. Ще направя ли виктори? Хората, не успях да взема кутийка. What? Не успях да взема кутийка. Това е всъщност за хората, които играят Brawl Stars. Принципно знаят какви са тези кутийки, пал кутийки. На мапа на Showdown. Всички знаят това. Отварям нещата от Battle Pass. Отваряме това. И приключваме клипа. Пишете в коментарите, искате ли още епизоди на Brawl Stars. Буклук. Чао, приятели! Ако този клип ви е харесал, лайквайте, абонирайте се, коментирайте. Чао, приятели, до следващия.